18 август 2024 година, село Езерово. Дълбочина 9 метра. Много тъмен кладенец. Тъмен, защото е тесен. И има някои неща, които определено не ми харесват в самата зидария. Ето. Как е спукан камък. О май гот. Как е спукан тук. Не знам дали се вижда прясно. Това са от мърдащи камъни. Кладенеца мърда. Как напрежението са пукнали камък. Чакай да видя дали ще се види. Ясно. Много не смея да вада от това неща. Кажете ми как това нещо се е запоило за камък. Парче метал се е запоило за камък. Такъв ефект има. Така, сега да видим дъното. Всички светлини работят. Толкова тъмно. Така, дай помпа!